Добър ден! Аз съм Морче. Вие сте с Мустаки. Това е мис Тимбърлейк, небезизвестната естествено. Здравейте. Как се отнася на психиката ви голямата пауза, без да сте виждали Мустака? Тази ваканция беше много тъжна, поради простата причина, че не го бях виждала от доста време. Много ми липсваше и сега, когато се завърне, може би ще го прегърна от радост. Толкова много... Не знам, просто не мога да го обясня. Чух, че сте влезнали в болница психиатрична заради неговото отсъствие и сте били на тежки лекарства. Да. Съжалявам. Срам ме, но това е просто истина. Намирате ли държането на Мустака за обезпокоително? Има предвид гледането на голи девици по картини постоянно и дали има нужда от психотерапевт? Мисля, че просто е доста загоряло. А смятате ли, че за доброто на всички човечества по пряко мистер Мустак трябва да се замрази криогенно, за да може след време в бъдеще да се възвърне по-могъщ от всякога? Мисля, че да. Той ще стане просто легенда. И децата след много хиляди години ще си го спомнят. Не, че ще си го спомнят, но ще са чували истории за него. Смятате ли, че ако слага гел и лак за коса на Мустака си, ще стане по-привлекателен? И дали трябва да се сбиваме коя или кой да му го срещи? Мустак. Да. Мисля, че когато естествено най-красив. Можете ли да назовете на остатъците му, ако естествено намирате такива в него? Наистина е пърфект. И може би това е единственият човек, който е перфектен. По принцип казват хората, че няма перфектни, но той е изключение. Точно така. Всичко в него е перфектно. Мустака, дрехите, говоренето, рисуването. Особено рисуването. Разбира се. Уникално, просто най-великите художници могат да го завиждат само. Ван Гога нищо пред него. Селска джапанка. Вътрешната красота. Както казва плаката разбивачката. Да. Другата селска джапанка. Добре. Относно плаката разбивачката, дали тя би сритала Мустака, ако види, че лепим негови плакати и рисунки по стаята? Мисля, че би го благословяла. Не мисля, че би скъсала плаката, както с Twilight се случи. Да, тя може би има симпатия към него. Това е. Даже повече от симпатия. Колко ли плакати плаката разбивачката е съсипала и на кои звезди и дали си реже вените вкъщи, когато няма какво да прави или е в нервна криза? Трудно е да се отговори на този въпрос, просто плакатите са безброй. Загубила съм броята след 10-тия. Това е много разочаровани деца има по света заради нея. Много. Относно вените, предполагам, че имам такива случаи. Не само чрез прерязване на вени. Чух, че се опитала да се самоубие с лимон, с сол или нещо подобна гадост. Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with some. Like how me have 22 in a me something.